дясно копче, Blending Options, Gradient Overlay, избирам горния цвят, долния и за строк ето този зелен цвят. Окей, сега Type Tool, пише Read More на английски, бял текст. Move Tool, отдолу. Има лек Drop Shadow върху текста Read More, Blending Options, Drop Shadow, тук да е Normal, на 90 градуса, 1 пиксел Distance, 2 Size, Opacity 10. Ето това кръгче. Имаме Ellipse Tool. С Shift, държейки Shift, става кръгче с правилна форма. Штракам два пъти върху иконката, избирам цвета OK. След което плюсчето, избирам Type Tool, на клавиатурата плюс бутона и го премествам. Давам на 100% и виждам, че се доближаваме до това, което са показали. Селектирам си плюса, кръгчето, Read More и бутона. Ctrl и G, за да ги групирам в групичка бутон. Премествам го тук, където е показано. И сега ще създам ето този бекграунд отзад, сивия бекграунд. Използвам ректангълто и посочвам тези размери. Скривам го за момент, за да си взема с eyedropper tool с I този цвят. Включвам го отново, Alt и Backspace върху леера, за да стане сив. Слагам го по-долу, за да се вижда това, което направихме. Бутона, групичката, ще е подреден на 20 пиксела. Текста също. И селектирайки бутона, текста и заглавието, аз ще ги задам в нова групичка. Това е Entry 1, първа колонка. Отгоре ще сложа произволна иконка. Просто избирам някоя иконка, пействам, правя на фонд Olsen 40 пиксела и цвета го задавам зелено. Центрирам. Избирам Marquee Tool. Ето това разстояние, което вече направихме. След което Move Tool. Штракам върху иконката. Ето тук тази иконка, която направихме. И с ето този бутон е центриран да е точно по средата на ето това разстояние, което сме избрали. Вкарвам иконката в тази групичка Entry 1, която не представлява колонка номер 1. След което, задържайки Alt, аз дублирам още 3 пъти тези колонки и всичките ги групирам в Content. Сменям иконките с други. Просто с Type Tool, штракам отгоре, селектирам, пействам, малки Enter. И сега сменяме заглавието. Сега видяхме, че тук има сепаратор. Този сепаратор ще го направя с Rectangle Marquee Tool. Правя си произволна селекция, която да е с ширина по възможност по-малка, 2 пиксела. И с светло-сиво, много светло-сиво. Окей, нов леер. Като този нов леер ще го създам в нова групичка сепаратор.
и него ще го кръстя сепаратор, а групичката ще е сепаратори. Избирам този леко сив цвят и с Alt и Backspace създавам този сепаратор. В случай обаче не ми харесва. Избирам черен цвят като долен. Ctrl Shift Backspace бодисвам го черно и с Opacity ще наглася по-добрият цвят. Някъде на 5% Opacity. Да. Сега стана 2 пиксела, но по-добре да е един. Натискам Ctrl и T и го смалям на 1 пиксел. В урока виждаме, че те са два сепаратора един от друг. Затова го дублирам. Дясно копче Duplicate. Мръдам наляво и му задавам чисто бял цвят. Тук за Opacity 20 пиксела. Това цялото, тези двата сепаратора, всъщност трябва да ги позиционираме на еднакво разстояние. Мисля, че така е добре. Може да се каже, че е добре, един пиксел наляво. Дублирам ги тук, центрирам, тук също ги дублирам. По произволен начин може да се дублира. В случай аз ги дублирам като натискам Alt, но може да се дублира и по стандартен начин, който вече видяхме. Сега този бекграунд сивия остава, но ще го скрия за малко, за да видя какво следва отдолу. Тук има една сянка. Създавам нов Layer Shadow и с Marker Tool избираме тази част горе-долу, след което Brush Tool, черна четка, като основен цвят, натискаме до тук с левия бутон на мишката. Задържам Shift и след това натискам тук в десния край. Получи се една права линия от четката. Всъщност не се получи много добре, това го изтривам и го правя на ново. Този път без селекция. Задържам тук. Shift, штракам. И сега, тази горна част ни трябва. С Marker Tool я изтривам. Ctrl и T малко, за да намаля единия и другия край. Също и долния край. Тук в дясно и вляво не се получи много добре. Използвам маска, пак с черна четка, върху маската, Brush Tool, черна четка, изтривам левия и десния край и мърдам малко по-нагоре. Opacity 20 и правя ето такъв един пиксел сепаратор. Виждаме, че след сянката има, над сянката има един пиксел бяла линейка, след това един пиксел сива линейка. Затова ще направя един пиксел сива линейка. Отново нов layer, сепаратор, бодисвам го в черно, зумвам, Ctrl-D, макам селекцията, Move Tool, мърдам го нагоре. Виждам, че стана 2 пиксела, затова Ctrl и T намалям до 1 пиксел. Opacity на 10. Пускам си бекграунда, за да видя по-точно отзад, да не ми пречи финалния резултат, който гледаме. И виждам, че трябва да го изтрия още малко. Нова маската тук, с четка, с черен цвят. Изтривам десния край, левия край. И се получи с сепаратор и Shadow, се получи нова група, която мога да кръстя Shadow. Това служи един вид за разделяне на централната секция с долната секция. Отново скривам бекграунда, за да видя какво следва. Имаме за нова секция Who We Are. Подравняваме в ляво, премествам в ляво, трябва ми текст, копирам си от Lorem Ipsum, правя си с Type Tool, нов параграф от текст, пействам текста. В случая обаче е по-разумно. Изтрих това, което направих. По-разумно е просто да си взема ето тези, да си ги дублирам дясно копче Duplicate и преместя нагоре с Ctrl и скобичката. Задавам нова група Who We Are, тъй като се следва същия стил и премествам отдолу.
центрирам ги, подравнявам ги в ляво. Тук пиша OER. Отдолу behind the log с testimonial. Добре, пускам си бекграунда. Подравнявам. Следващата секция беше behind the logo. Ако напишем нещо и не ни харесва или ако искаме да върнем назад, просто натискам Ctrl-Z, Ctrl-Alt-Z за няколко стъпки назад или използваме History, където с всички стъпки, които сме правили и може да връщаме много назад или да отидем там, където сме в момента. Тук има testimonial, който е италик. С голяма, ето такава голяма обаче. Е с такива големи кавички. Цвета ще го направя по-светъл. И това е секцията behind the logo. Тя е извън OER. Но и двете са вътре в контента. Специално за местене наистина е добре да се мести с клавиатурата, не с мишката, защото понякога влизат групичките в места, където не сме искали. Вдясно е Our Team. Тук ще си направя с Shape Tool само една иконка, една картинка, където ще използвам снимка на човек. Пускам вътре. Намалям. Тук виждаме, че има един сепаратор. Ще използвам същия сепаратор, както отгоре. Тоест, дублирам си го. Ще го преместя малко по-нагоре. И го слагаме тук. Тук е същия текст, само че се казва Our Team. Сепаратора. Тук е John Doe, дизайнер. След което имаме социални мрежи. Facebook ще сложа с фонт Olsen. Правя го point text, защото вече тук този също е point text, защото това е текст в рамките на ред или на два, няма нужда да е параграф. Следващото е LinkedIn и ще сложа още някоя мрежа. Google+. Така, тук вече цвета е по-тъмен. И сега, ето това, тук е снимката. Социалните мрежи. Това е entry едно, първият човек. Тук само трябва да сложим един строк. По-тъмен цвят. Така. Това е първото entry. 4 човека бяха. На 20 пиксела ще ги разгранича. И всички тези представляват Our Team.
Това е сепаратора. Да. Сега, тук обаче например, този път ще го сложим най-отгоре. Виждаме, че първият е черно-бял, после имаме с цветове и после пак черно-бели. За да ще взема тези два цвята и задавам Facebook един цвят, LinkedIn друг цвят. Тук името на човека зелено, ще използвам ето това зелено и другите да са черно-бели. За целта ще тракам върху снимката, Ctrl и ляв клик на мишката. От ефектите Black and White, ясно копче Create Clipping Mask. И сега този човек е с черно-бяла снимка, другите станаха цветни. По същия начин, аналогично, Create Black and White Clipping Mask. И тук Black and White Clipping Mask. Тези са черно-бели, тази е цветна снимка. В Our Team. Това, което стана е една такава секцийка. Включвам си гайдовете с Ctrl и точки запетайка и правя горе-долу един такъв шейп с градиент, който ще взема от скриншота. Горен цвят, долен цвят. Виждаме, че има ето такъв бутон, който ето тук има като задна част, която имитира, че излиза отзад, зад този зелен леер. Използвам Pen Tool, ето този, за да се направи такъв шейп с неправилна форма. Почвам от тук, първа точка, втора, трета точка и завършвам тук с началната точка. Този шейп ми е корнера, отзад, задната част на този шейп. Ще му задам по-тъмен цвят, защото би трябвало там да е в сянка. Същия цвета е този, а тук още по-тъмно от този. Има ефекти. Може да не ги използваме всички тези ефекти, а само да сложим Drop Shadow на Normal, 90 градуса, Opacity на 40 или 30. Един строк, вътрешен, 1 пиксел, бял цвят. Opacity 10. Тук си дублирам иконките. Искам само една, тук ще е Facebook. Или това е Twitter. Цитат от Twitter е това. Имат ефекти. Зелено с строк бял. По-малък, 3 пиксела, окей. Тук има един ефект с сянка. Правя си маркето ето така. Нов леер. Черна четка, намаляме с този начин или с скобичките. Слагаме тук и трансформ ето така. Всъщност повече и с маска и черна четка. Ето тук ръбчетата. Да. Ще сложим на 80% opacity. И ги групирам тези трите сами Twitter button. Това цялото е socials. Взимам един текст, който вече съм подписал. Тук цвета обаче и са два реда.
преди 10 часа. Чертавам бял цвят. Сега, отново при тези иконки ще направя само една, другите ще ги дублирам и ще смена цвета и ще смена иконката вътре с Font Awesome. Shape Tool, правя си основния. Ето тук горе-долу ще го позиционираме при нашия дизайн. Аха, това е Italic. Имаме корнерче. Пак с Pen Tool. Първа точка, втора, трета. Затварям. Син цвят. И отзаре по-тъмно синьо. На основния shape е този тук. Drop Shadow, Normal, 90 градуса. Distance 2, Size 3. 20 пиксела. Имат и други ефекти, обаче този тук няма да го слагам, много размазано става. Аз бих си дублирал просто тази иконка и да смена цвета. Защото вече има строк и просто сменям цвета. Тези трите представляват Social Button 01. Дублирам си ги на 20 пиксела. И сменям. Сменям цвят. И тук вече бяло. Facebook. Примерно не съвпадат цветовете. Сега за Google Plus не е това цвета. Аха, и тук вече е бяла иконката, като ефекта няма строк, махам строка и слагам Inner Shadow, защото тук има някаква сянка вътре. Normal 90, 1 пиксел, 0. Така ще го направим. Дясно копче, Copy Layer Style и го пействам на другите две иконки същия стил. След което избирам с бял цвят, тук обаче на последната е така. И друга социална мрежа или каквото иска, да може и Skype да сложим. Готови сме с социалните мрежи. Тук може пак да погледна добре ли е подредено. Имаме 4 бутона, този текст, вкарваме го вътре в Socials и проверявам, да, Socialите са добре. Тук отдолу обаче. Доста групички станаха. Сега, това, което остава, е този тъмен футър. Правя си шейпче, групирам го, папка, футър. Имаме заглавие. Сега, за заглавията я да си го копирам. Заглавието е едно. Пак е зелено. Let's talk. Това е форма. Форма за контакт. Вместо да пиша текст, просто си го взимам от други секции, които вече сме взели. Няма смисъл да го пиша. Този лорем липсвам всеки път. Имаме с леко заоблен ъгъл. Леко заоблен. По-леко. Име.
черта. Групирам ги, защото сега ще ги групирам. Това е input field за въвеждане на данни. В случая е име, следващото е email, адрес и по-голямо поле за коментари. Бутончето го имаме пак. Вземам си го тук, дублирам го по този начин, като държа Alt и само ще му смена текста на send it подивителна. Тук вече този строго виждам, че не върши работа, затова го сменям на потъмен. И бутона с полетата с текста, които е хубаво да са подравнени, т.е. тук ще го направя вече светъл гайда. Хубаво е да са подравнени. В случая input филдовете с бутона малко наляво и ги групирам в папка форум. Те са в футъра. Това е бекграунда на футъра. Следващото са тестимониали и latest blog posts. При тестимониалите отново това ще го дублирам от тук и ще му сменя текста. Ще направя само един такъв параграф от текст, ще го дублирам два пъти. Тук отново ще дублирам заглавието, ще му сменя текста, ще направя само един блог пост, ще го дублирам наново, ще му сменя текста и този бутон го имам вече, ще го дублирам и ще му сменя текста. Долу е навигация, копирайт. Добре. Заглавие. Това вече концентрирам по средата. Тести и аус. И сега имаме име на човек, бял цвят. Дата. И текст. За текст обаче ще използваме този, че е по-дълъг. Зелен цвят на 100% opacity. Айде ще го напиша като така. И ето тези име и дата също текст, като тук няма нужда да са три отделни параграфа, три отделни текстови леера. Може да го направим като един и по този начин лесно може да променим разстоянието между редовете, когато променяме само тук горе line height. Дублирам го още два пъти. И сме готови с testimonials. Ето е папката testimonials. Така. В футър. Имаме форма. Това отляво. Testimonials. Останаха latest blog posts. Копирам си заглавието с този текст под него. И горе имаме блог пост title, зелен цвят на 100%. По принцип е добре да се спазва консистентност, така че имаме ли зелен цвят, независимо къде е, ние знаем кой ще е зелен цвят. Така, Лорен Липсон. Дата. Добре.
датата е бял цвят и по-дълъг параграф от текст. Това ще го конвертирам в параграф от текст, защото преди малко беше point текст, който е подходящ за заглавие или за нещо от този сорт, един ред, ако е. Тук обаче имаме варя. Това ни представлява единия блок пост. Заглавие, дата, текст. Дублирам го, взимам това бутонче и го дублирам, качвам го нагоре в леерите да си го подредим. Тук са го сложили отдясно, More. И го вкарвам в Latest Blog Posts. Тук обаче трябва да ги подреда. Имаме Blog Post, да, и бутон. Ето ги. Latest Blog Posts. Отиват в футъра. И остана тук сепараторче. Горе ще взема текста от навигацията. Дублирам го, слагам го отдолу, намалям от шрифта, подръбнявам го в дясно. Виждам обаче, че е с големи букви. И този активен стейт е зелен, намалям го. Шрифта ясно, подредявам го в ляво. И тук е копия. Този символ с C в кръгче ще си го вземем от Google. Copyright символ. Да. Слагам ги в футъра. Тук отдолу. Футъра. Отдолу. Тази сянка ще кача. Бекграунда. Ще сложа един бял бекграунд да има. И ето го урока. Ето ние какво направихме. Доста прилича. Някои неща са аналогични. Като цяло хедърчето, слайдера, контента, голяма част от бутоните, текста просто ги дублирахме, преподредихме. Става по-бързо по този начин. Следващия урок ще използваме отново съдържание от Tuts+, и ще го направим по аналогичен, но по-бърз начин.